Мария. Обичам те. Обичам твоите несъвършенства. Обичам те така, каквато си. Ти си всичко за мен. Днес аз казвам да на твоето да. Обичам те. Петешка, искам да ти благодаря за всичко, което правиш за мен и за нас, за това, че си един безкрайно добър, мил, грижовен, красив и стойностен човек. Човек с главно Ч. Ти си моята голяма любов, моят добър приятел. Обичам те безкрайно много. Всички ние сме тук, на това красиво място, за да станем свидетели на любовта, доверието и приятелството. За да станем свидетели на любовта... Чай, ще се притеснявам аз. С силата и властта, дадена ми, в нашия случай, от вас двамата, ви обявявам за съпруг и съпруга. Можеш да целунеш булката! Когато две лодки открият своя пристан, една в друга, тогава търсенето спира. И започва най-вълнуващото. Приключение. Винаги заедно. Не опитвайте да се променяте. Останете две лодки в море от любов. Не се плашете от вълните. Научете се да ги преодолявате заедно. И не забравяйте, че ние ще плаваме винаги близо до вас. Обичам ви!